Най-трудна е работата със себе си. Тая радикална честност да признаеш части от себе си, които отхвърляш и не приемаш. Когато ги приемеш тези части и се научиш на тези базови неща да приемаш, да пускаш, да благодариш, това е базата. Но приемането е един от ключовите. Нито контрол, нито каквито и да е било други съпротиви, нито детски позиции или място в иерархията можеш да отработиш, ако несъзнателно ти отблъскваш, отказваш и не приемаш. Повечето хора търсят щастието навън, а то е вътре в нас. И аз в миналото време съм търсила щастието някъде навън, когато вече започнах да работя със себе си, аз работя постоянно и неуморно със себе си, пускам, приемам, виждам абсолютно всичко, което ми се случва като урок, но за да видя къде е позитива, да извлеча от него какво трябва да науча, аз така го виждам. Всичко, което ми се случва, така го виждам. И тогава нещата стават много по-леки. Образува се една сигурност и една стабилност в теб. След това почва една цялост. И ти с времето започваш да обичаш себе си. Изпитваш една цялост и една любов. Ти си самодостатъчен. Не е нужно нещо външно да те прави щастлив. Това имам предвид с това. Докато има много хора, които търсят щастието навън и очакват това щастие, или пък, примерно, някоя празнота, която те имат, да се запълни с нещо, което не е правилно. Когато човек работи със себе си, отработва моделите, вижда всяка една ситуация като поучителна, извлича позитива оттам, трансформира го в позитив това цялото нещо. Когато пуснем този контрол, който го носим от родовите модели или от социума, който сме си го заучили, да не контролираме абсолютно всичко, а да се доверяваме, защото повечето хора не се доверяват на себе си. Вижте, ако не се доверявате на себе си, няма как се доверите на околния свят. Значи вие нямате и не изпитвате това доверие в себе си. Чувствате, не сте сигурни в себе си и затова не може да се доверите на околните. Някои хора се самозалъгват, като казват, не е вярно. Аз се доверявам на себе си. Не се доверяваш на себе си. Ако ти се доверяваш на себе си, примерно би си доверил и на детето ти. Защото чрез това, че ти си вярваш, че си му дал най-доброто от теб, би се доверил и на всичко останало. Това е много дълбоко нещо и затова се иска да се стигне до човек наистина да си го признае за себе си, да го признае, но искрено, да приеме тая сянка, която носи в себе си. И когато прегърне сянката си и я заобича, тогава и не се съпротивлява, тогава и контрола се пуска и не влизаме в детските позиции, че не мога, не искам, няма как, ама как да го направя. Вътрешното желание, когато човек е готов, го прави. Това не става с каквото и да било. Не става с магични пръчки. Иска се вътрешно, собствено, лично осъзнаване и признаване, да го кажеш на глас. И това е едно от най-ключовите неща, които трябва да се направят. Ако искате да промените и вие вашите казуси, които имате, или трудности, които носите в себе си и не можете да тръгнете сами, а искате някой да върви до вас. Аз имам опит точно в тази сфера. Ще се радвам да вървим заедно. Можете винаги да се свържете с мен. Пускам линк в описанието долу и телефон. Можете да се свържете даже на Viber или на WhatsApp, където ви е удобно, зависи от къде всеки ползва Viber или WhatsApp. Както ви е удобно, както вие пожелаете, желая ви приятна вечер и целувки.